Здравейте хора, аз съм Дедоди и днес продължаваме с Happy Wheels. 27 март. Почвам през ден да пускам Happy Wheels, за да може да наваксаме с нивата. И предния епизод играхме няколко нива на 27 и сега продължаваме с 27. Първото ниво, което ще играем е X-Dream TV. Моля ви, опитайте да го минете до края. Постарал съм се доста. Щом се постарал доста, приятел, ще се пробвам да го мина до край. Така, задъра къпа. Какво да правя, брат? Ти къпа, брат. Постарах се доста за това ниво. Ако нещо се е бъгнал, разтетеля нивото. Добре, брат. Сега, тук задърж стрелката нагоре и се съсредоточи. Нямаш право да спираш по време на буста. Тип, следи цифрите на теб, добре? 3, 0, 303, 3, 3, 1, 8, 8. Ако не си успял да запомниш числата, разтретеля нивото. 3, 3, 1, 3, 3, 3, 0, 3, 1, 8, 7, нещо такова беше. Не е това. 3, 0, 3, 1, 8, 7, 8. Това е, приятел. Аз паметта ме е доста силна, между другото. Айде, чупи са. Чупи го. Това е правилният отговор. Ох, така. Благодаря. Подписва Сантис Ваския мирен договор и се освобождава. А, 3.013.88. Аха, Стефанския мирен договор. Много съм зле с датите по това, между другото. По история. С датите съм невероятно зле. Няма значение. Следващото ниво. Болтрол, един от любимите ми левели. Дидо, надявам се нивото да ти хареса, както и на всички други пичои. Air Raid 5, if you enjoy the level. Хора, много хора питат, що не enjoy, не level, не com, не рейтвам нивата, просто... Де да знам. Първи път. Ще го мина това. Хопа. Е, топки, бе. Nothing. Аре, не, всичките там ли ще ги фаля? Аре. Е, с последното. Май, амено. Тинк. Риб глава. Така, хоп. А, сега ще го мина. Его е. А, как ще е nothing пага? Аре, не, амено. Не можеш ли да фана... А, защо не го минах? Много яко се чупи крака. Кеф мъкът се чупи крака, между другото. Балтрол, още един Балтрол. Чай не бях прочел. А, бях го прочел. Момент да е Балтрол. Дефендър. Да видим колко си точен пак. Аз ли съм точен, е? Така, две топки, дай, три топки, Epic Queen, Nothing, дай, Win. Добре, а хой дедак, нека да видим Пого Мастера, можеш ли да играе Балтрол. Мисля, ще видим дали може да играе Балтрол. Вой, много леки тия топки. Упс, а, не съм мъртъв. Добре, ще го ресетирам все пак, защото има там дай. Ей, това е! Не знам дали видяхте. Е, така съм и на ниво. Забравя да минеш финиш лайна, ще дадем 5 ай, понеже не рейтвам, но Epic Queen се заслужава. Джонс Димо, здравей Дидо, това е моят първи лео за теб и ако ти харесва, ще направя фул версия. Стефко 1 с Индиана Джонс. Задърж спейс и стрелка... А! И стрелката нагоре. Оо, кеф има това ниво, чакай пак. А не знаеш, че това с спейса се случва нещо? Не знам какво означава спейса, но... А, той е като магнит! А, разбрах. Направи ми фул ниво, такова ролер костер, дето ви карам като ненормален. Така прем... Ходим се на такъв... Ще да кажа на панер, ма не на панер. На увеселителна памет ми се ходи. Мини нивото, мини моето ниво без да се отказваш. Да свич. Добре бе. Ще се пробвам да го мина без да се отказвам. Кежа, защо съм най-отзадният като най-слабия? Коста, ари бе, братле бе. Толкова ли е трудно да се прехвърлиш така бе? А, така. Упс. Еми. И аз съм си мислял, че винаги Пого Мастера два крака са му излишни, мисля. Мисля, че един крак винаги му е достатъчен да се справи с всичко. Аре, братле. Другия крак сега ще пречи тук да... Аре, де. Още малко. Аре, бе, гасенца пауър. А, може. А сега, внимавай между джетовете. Внимавай между джетовете. Ай, спрейте, джетове. Ей, щупиха ми краката. Ще пробваме още един път. Защото пиши, моля, мини го без да скипваш.
Сега да внимаваме. Тук имаше скрито място, е така от дома, нали? Аха! А, да не съм някой читър, бе, ей! В смисъл, не съм читър, защото аз сам си го открих това. Още малко. А, така. Сега джетовете. Трябва да падне по средата. Не, много скочи. Благодаря, благодаря за джетовете. Оу! Чай са. Тук се обърках. Тук трябва назад да скоча. Ари, де! Ари, бе, брат. Е, сега ще го скочим, хора. Няма се притеснявате. Сега ще го скоча, бе. Той какво си мисли живот? Какво си мисли живот? Не, бе. Йес! Колко има дидо по математика? 10 по... Виждам, че се научи... Уау, то това малко като троля. Върни се в началото и тръгни назад. Аз ще го мина и сега, бе. Добре, ще се върнем назад да видим какво става. Има скрити страни, нали? Знам аз, че си читър, бе. Знам, че си читър, бе. Гаден читър, бе. Какво пиши така? Ако ти е харесал, моето ниво да направиш още такива. Харесва ми, разбира се. Аз обичам троллевели такива интересни. Ти си як. Добре направен троллевел, между другото. Видяхте ли? Ти си яц. Добре, Коко. Коки. И ти си яц. Да видим яцото ниво. Уху! Уху! На къде трябва ти да? Припаднах. Тук назад ли е пътя? Добре, на къде е пътя, бе, момче? Което кара BMW. Може би тук баничко надолу трябва да падна. Е така. Еми! Да видим дали... реплея. То няма тук. Явно нещо не е окей. Okay. Accurate. 8 views. Я да видим къде е това. Дидо и Галка били на мотор. Карали мотора, карали мотора. Газ, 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 газ. И това ли беше? Да, личи се, че нивото е леко недовършено. Не пречи следващото ниво. Замаен лево, замаен. Играй с когото си искаш. Ти си дидак, маняк, ще го минеш. Вярвам в теб, играй с кое задача или дялото на количка. Мега лесно е, само ти трябва търпение и не трябва да се отекчаваш. Няма да се отекчаваме, бе. Това ниво ще те отекчи, но има край, ще успееш. За да не объркаш, сложил съм ти надпис. Надолу! Лопа. Назад. Напред. Дали може да следваме тук надписи ли е нивото, приятел? Опа, да не се чупим краката сега. Назад. Това е някакви назад-напред, назад-напред. Опа. Не, не умирай. Аре, изправи сега така. Напред. Назад. Колко пъти, бе, братле? Така. Затворен път, още е в ремонт. Това ли е? Окей. Не мога тикче нивото, между другото. Радостин. Здравей, Радостине. Как я караш? Възможно е. Ми добре, бе, Радостине, бе. Щом казаш, че е възможно, аз ще пробвам да го мина. Ето е. Дидака е номер едно, е. Видя ли как се минава нивото? Батман Герги. Всеки път му чета грешно името е. Защо са тия големи главни бъки? Батман Герги? Здравей, Батман Герги. Бък. Какъв бък, бе? Дидо, това ме е 8 лео за теб. Или 9-я, дано ти хареса. Благодаря страшно за нивата, хора. И пичове, които правите много такива нива. Дано ти хареса нивото ми. Разбира се. Моя толкова се е трениран, че 10 стрели в задника, нищо му няма. Смисъл. Моя 10 стрели в задника оцелява като от тях си. Той е трениран, той е задник и е цял живот трениран. На кое задача, не моя задник, да не става. Да не стават грешки. Следващото ниво. Advert Demo 2. Какво направих? Raid 5. Запалната версия. Запалната версия. What are you doing, Kicks? Whoa, vodka. Can you give me some money? Here you are. Такова ми. Яздим телевизора.
телевизора ми нещо не мърда, бе. Аре, бе, дядо! Аре, бе, дядо! Аре, бе, дядо! Смисъл, този път няма да го фана, само ще стоя така. Май не е довършен мапа, прав си, да. Добре, Raid 5, искам да довършиш мапа. Мен ми харесват такива странни мапове. Warwick 010203. Играй с старчето в инвалидна количка. Що му казваш, приятел? Слушам. Ебавам се, топ. Твоята задача е да се качиш до финиша. Гълха, какво е тествано. Така. За да се катираш по стената с пейс. Окей. Не, пуснах се от тебе, искам. Ще кажа да се качава по това нещо. Опитай се да се катираш по стената. С пейс катира по стената, ама... Ама да не мисля толкова слесно. Ари бе, брат! Ари бе, брат! Катири са, бе! Салто морталята тука! Мисля, че... Добре, как? Аз наистина ме трудно, в смисъл. Чай сега, с контрола. На така, с шифта на така, добре. Ще го имам впредвид. Не! Не! Fuck you! Стоп! Леко скрах чеката си, а? Мъчи се нагоре, не излетява, ама... Ще малко! Аре, брат, не е друг страна, брат! Не мога да ти мина нивото, брат, но сега ще изгледам реплей. Сигурно съм сигурен, че ще сложил реплей. А те всички ти играят с читърски хора, бе! Не е честно, приятел, харесва ми нивото. Бих искал да видя как някого минава това ниво, между другото. С нормалния. Дидо, без чит, няма. Дидо, моя пич, това е първия лево, който съм направил. И правя за теб. Отдели време да го довършиш, до края има финиш. Възможно е виж реплей от мен направен как се минава. Късмет ще ти трябва много. Окей, ще се пробваме, ако не може да го минем. Здраве да е. Не пиши с кой да играя. Докажи, че си невен. Ако не знаеш как... Какво е трол нещо, виж моят реплей. Аха, добре. Назаде! Вау! Вау, това беше брутално. Къде назад е от? Може, защото така прави с главата там преди. Спри се. What the fuck, mate? Тук надолу. Знаете ли какво ще направим? Change character, ще играем с TOS. И ще пуснем малкия. Вау! Това е impossible, бе, братле. Как го правите, бе, хора? Може би те един не трябва да фана някакси. Сега ще му видим реплей, че ме е интересно. Вау, това е абсурд да го мина. Чай да ти видим реплей, приятел. Много интересно ниво. Как си го минал? Играеш с TOS. Вау, чувствам се тъпо. Аз съм много тъп. Стоп! Поне му гледам реплея. Малко съм смотан. Аз хем се прох на заре, много съм смотан. Копиш така. Heaven Bulls, бре, кой е по-малко? Your brain. Наравно ли сме? Опа. Трол е споко. О, това е много готино ниво, е. Диди, браво на теб. Мисля, че ще финиш на... Братле, не го минах. Гледам ти реплейчето, надявам се да е достатъчно. Другия път... Знаме едно от тъпо, мога да го мина това ниво. Защо ни такувах по-наляво да видя? Хем ми пишеш, погледни назад. Няма, бе, братле, аз трябва да се откажа като най-големия смотан. Хем се буснах там, а пък то къде е било. Хей! Успех! С О! Успех! Добре, бе, успех, бе. Някой път, много маят, когато...
хубаво ниво като такова и трябваше да му дам малко повече шанс на това ниво. Пък аз се отказах. Тъжно ми е. Те с ръце сега тук за коса ми. Е така мисля, че като ръцете ми ги няма. Добре. Как да мина сега тук? Така. Ще играем с Баба Яга. Е така, това е Баба Яга за теб, които знаят. Така се прави. Оу, yeah, baby. Важното е да ги наказваме. Последно ниво за днес, от Финчо. Финчо мен. Какъв е той тунел, е Финчо? Там трябваше да спра, ле. Добре, бе, сега ще го минеме, няма проблем. Ще спрем там, ще се метнем там. Как да се спра, бе? Чай ще играем с дядката. Не, бе. Рип ръце. Аре, приверте, кой са от другата страна, от... Е, как да се спра с делото, е? Така, рип крака. Аре, още малко напред, един крак е на... Ау, ръцете ми, двете ли ги няма? Още малко, шмугни се вътре, шмугни се вътре! Шмугни се вътре, казах! Шмугни се, бе, мой! Ай, шмугни се, бе, брат! Аре, шмугни се вътре! Аре, бе, виж кой мой дебел дъпто. Аре, още малко е. Може би ако имах ръце, нямаш да е така. Мама ти мръсно ниво. Ще го мина, бе. Ето, сега имам ръце. Имам всичко. Сега би трябвало да мога да... Аре, още малко е, човек. Не! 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 Оба! Оу, дялото голям атлет! Йес! Йес! Видяхте ли дялото как? Как влезе? Уху! Йее! Това ли беше това ниво? Добре, да видим реплей за това ниво. Тук нещо не стана като хората. Ви реплей. Интересно ниво между другото. Има реплей. Има реплей. Да видим с Погомира. Добре. Давай Поги. Давай Поги. Ти си мъж. Let's go. Аха. С Погото легчко така. Аха. Аха. Аз играх с дядката. Трябвало с Погото да играе. Окей. Ще го имам в предвид за други нива, че Погото се... Стреля най-яко. Да видим той дали е оцелял правилното място обаче. Ооо. То тук има стена, която ме удари. Аха. Да видим. Това ли е край на нивото? Фър. А, още едно. Колко такива има? Тоест, къде спадна? Много яко нива, by the way. Много яко ниво. Аз бях Люди, хора, ако ви е харесал епизода, хепи лус, трошете лайк бутона и до следващия път споделете с приятели и обичкам ве, хора, ве. Чао! Бао, мяо.